Много отдавна, преди повече от 200 години, гражданите на Хаскьой, както тогава се е наричало Хасково, решили да построят висока кула с часовник в градската чаршия на единия край на централния площад. Кулата да е висока 30 метра, изградена от дялан камък и на върха да има часовник с камбана. И други градове по това време са имали градски кули с часовници. Но за какво са служили те? Този въпрос е занимавал не един и двама от местните историци и любители на загадки. Първоначално се смятало, че предназначението на часовниковата кула било да отмерва началото и края на работния ден, когато отварят и когато затварят дюкяните. Тогава градският площад се изпълвал с търговци, придошли от селата да продават селско-стопанската си продукция. Часовниковият механизъм, вграден в кулата, бил свързан с медна камбана, която бие на всеки час. Любопитна подробност е, че камбаната била излята в Англия, в леярната Уайтчапъл, където са произведени едни от най-известните камбани в света. Тази на Биг Бен в Лондон, камбаната на свободата в Филаделфия, камбаната на Олимпиадата в Лондон и още много други. Но за какво им е било на хората да строят толкова висока кула? 30 метра. Сухият южен климат, особено през горещите летни месеци, създавал условия за чести пожари, особено в покрайнините на града и дори по-далече. Сигурно някое конкретно огнено бедствие е станало причина за решението да бъде издигната кула, която да се извисява поне с 20 метра по-високо, от която и да е друга сграда в градската чаршия. Затова кулата била използвана за наблюдателница. В инсталираната и на върха стъклена стаечка дежурал по един човек, който наблюдавал града и следял за пожар или други опасности. В случай на нужда, той бил камбаната, поставена там специално за целта, и известявал за задаващото се бедствие. А бедствията сполетявали града често. Сред постоянните задачи на кметската управа стояла защитата на града и населението му от големи пожари, които през годините често пламвали в чаршията и унищожавали част от дюкяните. В края на 19 век все по-често се обсъждало лошото състояние на градския часовник, който вече не показвал точното време заради занемареното поддържане на остарелите му чаркове и настъпилата денивелация при непрекъснатото присъствие на пожарната охрана в кулата. Единственото решение било да се разруши опасната кула, която с времето започнала застрашително да се накланя. На Хасково и гражданите му не било никак лесно да се разделят с символа си – характерната за градската чаршия 30-метрова каменна кула. Но през 1915 година, след като е изпълнявала предназначението си по-малко от 100 години, часовниковата кула най-после е съборена. Минава много време преди някой отново да се сети за тази кула. По повод на тържественото отбелязване на 1000 години Хасково, през 1985 година е решено да бъде издигната нова, модерна часовникова кула. Тогава за ден на Хасково е определен 13 октомври, а за негов нов символ – новата часовникова кула, построена на мястото, където е била старата. Решението да се построи нова часовникова кула е породено от спонтанна носталгия на хасковци по миналото на града. През 1985 година вестник Хасковска трибуна пише: „И гордостта ни на хасковци ще остане вечна, като оная часовникова кула, която не изчезна от съзнанието на жителите на града и която отново ще се извиси като символ на стремежа ни, остарявайки да оставаме вечно млади." Историята показва, че всъщност старата часовникова кула не е съвсем помнена от хасковци. След промените на 9 септември 1944 година, когато миналото на града започва да се свързва само с партизански чети и борба срещу фашизма и капитализма, тя е била напълно забравена.
началото на 60-те години, при разкопаването на частта на площада пред новоиздигнатия комплекс на Балкан Турист, Аида, са разкрити здравите каменни основи на старата кула, съборена през 1915 година. Повече от 20 години по-късно, някой се сеща за тези основи и инициативният комитет по повод честването на 1000 години Хасково решава да издигне там нова кула. Архитект е Симеон Борисов, а проектант Крум Дамянов. Висока е 26,65 метра и се състои от 3 части, свързани композиционно. Конструкцията е изградена от гранит и стомана, а основата е поставен ритуален камък с надпис. Часовникът на върха има 4 циферблата с диаметър 1,6 метра и 2 камбани, биещи на всеки 15 минути, задвижвани от тежести, за да прилича на старата часовникова кула. Часовниковият механизъм е бил произведен в Лайпциг. Скоро след издигането на новата часовникова кула, тя се превръща в място за гнездене на птици, които от градския съвет не успяват да пропъдят. Монументът се нуждае от непрекъснато почистване и грижите за поддръжката му през 90-те години престават, което придава на мястото доста неогледен и нехигиеничен вид. Едва през 2012 година Общинската управа на града решава да издигне реплика на старата часовникова кула, реконструирана по макета, намиращ се в регионалния исторически музей и по стари снимки. Издигната от озунджовски камък, в близост до мястото на старата кула, тя е висока едва 23 метра. Открита е на деня на Хасково, 8 септември, за да напомня на гражданите му за миналото и за амбициите на старите хасковци от преди 200 години да изградят сигурно бъдеще за идните поколения.